гражданската ли? И трябва да е застрахователно. Полицията трябва да е гражданска. Добре сме. Айде да отидем. Заповядай картата. Всичко добро траене. И държим връзка, дай да видим бучето как е. Отвори го. То мисля, че е отворен даже. Заповядай вътре. Това е гражданската ли? И трябва да е застрахователно. Полицията трябва да е гражданска. Добре сме. Айде да отидем. Заповядай картата. Всичко добро траене. И държим връзка, дай да видим бучето как е. Отвори го. То мисля, че е отворен даже. Заповядай вътре.